хора, ще ви показвам като моя баци, обаче малко е различно. Ко? И да. Ще направя, тук ще направя. Хора, поточно ще ви покажа това как се взема. И като за на морето сенече и така. И да. Значи тук ще влезнете за това нещо и ще пишете чек. Това като пише says Burukis. И ще ви излезне. И сега за summer. За лято, де. Така се го зареди, де? Зареждай се го. Ето, взех зарядното. Тук ще го спря. Аз няма да играя сега. Ти го да играеш. Добре. Аз само се чуя. И да. И сега... Опа, те трябва да го махнем. И да, хора, и сега се учирем тук и ще пишем Не си включен. Не включен. Включено мемо. Не, накрая. Опа, към малко. Бари. Тогава ми излезна. Тук ай няма, но... Значи е Бари Swim. Swim Бари. Бари Swim. Питай. Не е. Каквото искам да се избера сега. На мен най-много ми това ми харесва, хора. Да. Да, видим това. Еми, няма ли да... Ама си го пустиш ли сега това? Да, ще го сложа. Мога и това. Да, видим това, защото това изглежда интересно. Добре. Да, видим това. Добре, не ми хареса обаче. Да, видим това. За лято. Иска малко да не е закрито. Ето има, пробай елова, може красиво. Елова служи. Яко е, виж? Да, option ще ми. И аз искам и това да видим. Това е красиво. Това ще сложим, хора. И за обувките ще пишем red swim. Red. Hell? Какво? Опа. За обувките red swim. Не така. Или Red Batty беше? Мисля, че беше Red Batty. Или Бари Ред. Онези обувки служи. Чакай. Служи ги да видиш как. Red. Red Summer да пишем. Red Summer. Флопс. И да, хора, това е за най-накрая. А така ми... Косата можеш да сложиш. Косата... Дай сам да видя как се пише, хора, набързо. Извинявам се, но трябва. Опа, не тук. Не страхам да не се тръгне. Long, straight, high, cut hair blonde. Я запомни. И... дай сега ще покажа. Значи пишеца long, straight. Сигурно ли си дъвката му? Да. Long, straight, high. Long,
straight home. Аз чувам долу. Cut hair blonde. Да се зарбим. Аз слизам долу да се готова, като се зарбим. We have literally тук имаме 3 варианта. Да. Защото you never know. You never know. When which you need. Long straight. Here. Как знае това нещо? Аз не знам храна. Да, това е. И да следвате ми за още. И да видим за това. Опа. Пише earrings big ear. Пише 2000 с от 2К. 2000. О, колко нулата? Три с у 2К. Значи 2000 у 2К. Къде да видим къде е? Там беше gold earrings, мисля, че беше. Аз справили се, извинявам се. Защото аз не гледам. Да, мисля, че е тук. Не е добре. Как се пише сега, да видим? Then no. So, okay. Мисля, че ще пише тук. Ще пише 2000 от 2К. Аз за тебе. Това не мисли за хора. Ако се чува баща ми, извинявам се. Ма, видим как да пишат миглите. Extreme lashes. Добре, мисля, че е тук. Extreme lashes. Да, нали съм изгледам. Добре, на първото напред трябва да бъде. И тъй как се казва това? Минк плъшки. Топи минки или да пишете така. Да. Значи това е само бъш. Да. И за... Earring big are hoops, gold jewelry, hoop.
Earrings big AR hoop. Of. Трудно да пиша. Не се разбира. Ще пише на... Опа. Значи пишем... Earrings. Помню това. Ако не чуете хора, сега пиша. Не може да ви намеря на вас. Сега ще ми пиша на нас. Of course I will say earrings. Earrings. Big air. Hoops. Hoops. Gold. Jewel. Опа. Ще кажа на макфона. Jewelry. Опа, не така. Чакай. Извинявам се, но jewelry. Говоря. Това е 2К. Тя ще покажа. Ай, сега къде ще танеш? Но хора поне знаете как се пише. Затова чао!